Здравейте, добър ден на всички! Искам да ви разходя из моята градина, моя английски allotment. Allotment е място за парче земя, което се наема най-често от общината. Също почти символично заплащане, варира около 40-50 до 100 паунда на година, което изобщо не е много. Местата са около 200 квадратни метра, някои от тях са разделени на две половинки, по 100 квадратни метра общото. И тук отглеждаме цветя, плодове, зеленчуци, подправки, кой каквото иска. Малко или много местата са поддържани по два начина. Можете да видите мястото отляво на мене, което е не е особено добре поддържано. И също мястото отдясно на мене, което малко или много е като джунгла. Докато има много добре, много красиви подредени плотове, места. Обаче те най-често са на хора, които са тук по цял ден. Или които живеят в близките къщи и могат да дойдат по всяко време. Другите места са на работещи хора, които идват един-два пъти в седмицата. Или че само през събота и неделя. Ето в този плот хората имат тикви, които тук им казват butternut squash. Те приличат на нашите цигулки тикви. Можете да видите отблизо. Някакви такива дебелички. Аз се опитвах да ги гледам, но не става. При мен не става. Ето тук на същия този плот имат зелен боб, а той не е като нашия зелен боб. Малко по-различен е, малко е по-груб. Шишулките са груби, чушките са груби, имат много конци и те използват един такъв уред, за да махат конците от двете страни. Ето тук е един много обрасло място, където не знам тия хора какво правят. В повечето случаи, когато общината мине на проверка, те минават един-два пъти в годината, и ако мястото е прекалено много обрасло, като това, например, ти дават предупредително писмо, дават и 28 дена да го правиш, да го приведеш в приличен вид, а ако не, мисля, че след това има още едно предупреждение за 1-2-3 седмици и след това те кара да напуснеш мястото. Явно в нашия случай общината не е била на проверка скоро, защото малко или много всичките места са в подобен вид. Имаме вода в местата. Ето такива кранове има. Разрешено и не е да връзваме на маркучи на тях. Има един огромен паяк. Няма да пипам тук. Даже са два. Ето го долу. Ужас. И така, има вода на мястото. На някои места няма вода и хората трябва да носят вода с каквото имат. С туби, с варели. Или пък да слагат ни такива системи на покривите на барачките, които събират дъждовна вода, което в Англия още взето не е проблем, но пък в някои моменти на засушаване, миналото лято имаше голямо засушаване и поливането беше голям проблем. Това е моя съсед. Има хубави дали. Той е доста зает човек, няма много време и идва когато може. Така, сега това отсреща, което наближаваме, е моя плот, моето място. Ето да ви покажа моята дюля, моята гордост. Тази дюля е сорт Враня. Засадих я преди около 5-6 години и за втори път тази година дава плодове. Направо съм очарована от тези плодове. Същите като в България, трябва да изяснима, когато озреят. Те са просто като малки жълти слънца. Тая година, когато дюлята цъфтя, беше много студено и още нямаше пчели и други насекоми, които да опрашват. Затова може да ми се смеете, но аз си поиграх и с пръст. Те казват с чечица, но аз нямах чечица, просто с пръст. Моя пръст пипах един цвят, друг цвят, един цвят, друг цвят. Един вид ги опрашвах.
И слава Богу има около 20 на дюлички. Вижте ги. Невероятно. Може да ми се смеете, но за мен е голям радост. Това в торбите тук е оборска тор. Тя може да се купува по този начин в торби или пък насипно в едни големи такива торби, които са по 1 тон. Аз няма как да я пренеса от входа на мястото тук на градините до моя плот, така че предпочитам да е в малки торби, малко по-скъпо излиза, но на мен ми е по-лесно. Ето това е моята барачка. Моята барачка отпред. Имам си чедър, имам си стол, имам си даже малко газово котлонче и чайниче да си грея вода, да си правя кафе. И моя плот не е... Винаги казвам плот, както и да разбирате ме, моето място, моя плот не е в перфектно състояние. Но и аз мога да идвам само 1-2 пъти в седмица, защото работя на пълно работно време плюс часове отгоре. Но мисля, че се справим добре. Защото аз имам 1,5. Това са 300 квадратни метра място. И го работя сама. И мисля, че се справям не толкова зле. И ето моите дали. Обожавам дали. Може нищо друго да не расте на мястото, но дали трябва да има. Тая далия вече е 5-6 година. Мисля, че всички други измръзнаха. Тази остана. И потръгна. Някакси потръгна. Аз мисля, че съм я загубила. Защото миналата зима тук температурите паднаха до минус 10, минус 15, което е много студено за Англия. И почти всичко измръзна, но тази далия оцеля. Имам нови дали, които засадих тази година. В тази част на мястото, тук отпред имам фенел или резенем на български. За първи път го гледам, расте добре. Тиквички и краставички се катерят по тия... Как да го кажа? По тия бамбуци, тия бамбукови пръчки. Направила съм една такава конструкция за тях да се катерят по бамбуковите пръчки. Отзад трябва да ви покажа, имам една висока леха, повдигната леха, както се казват. Ще мина оттам малко по-късно. Като цяло да погледнем напред. Това пред нас с мрежата. Имам там растения, които са от фамилията на зелето. Имам кейл, имам едни, които се наричат кейлец, никога не съм ги гледала, но са някакви малки рошеви зелеобразни зелчици. Имам много цветя, астрите ми тепърва ще цъфнат тук. Това е здравец, който не е точно като нашия. Много е инвазивен, значи колкото пъти го подстригвам, той продължава да расте. Имам салвия. Извинявам се за сянката. Имам чубрица, тя е многогодишна чубрица. Ето вижте, я малко по-тежка от обикновената нашата чубрица, но не умира през зимата, издържа дълго време и е почти съща като нашата чубрица. Минаваме насам, това е малката ми черешка и тя е тук 5-6 години, от нея съм изяла 2-3 черешки. Няма друго какво да ви кажа. Още цветя, още дали. Лоша година за тикви и домати. Смейте ми се, но да, това са ми тиквите. За сравнение, ето ми ръката. Това са ми тиквите. Няма да ядем тикви тази година. И най-странното е, че съдих тикви, които са като нашите големи бели тикви, а те всичките излязоха оранжеви. Както и да е. Лилава далия. Перфектна. Тук имам девисил. Той вече е рязан един път, беше станал почти 3 метра. Сега е около половин метър. Си го режа и си го сушам, много обичам девисил. Ето отблизо какво е в тази мрежестата конструкция. После ще отворя да видим вътре. Кейлец.
всичките ми домати хванаха мана, затова ги оскубах на тяхно място, засадих повече кейл, още кейл. Тук имам една ляха, в която имаше марули и засадих цвекло. Засях го по-скоро. И искам да ви покажа моя рекорд. Моя рекорд на цвекло. Ако можете да го видите. И пак отново ръката ми е за сравнение. Това е ръката ми. Ето го цвеклото. Огромно е. Сигурно е поне половин килограм. Поне за мен е огромно. Ето тук имам още цвекло. Значи извинявам се, ако телефона трепери, ако ръката ми трепери. Нямам специална техника за правене на видеа. Просто исках да покажа какво гледам. Имам чар тук и още цвекло. Това цвекло е по-дребничко. Лехичка с прас лук. Ами, не е зле. Не е зле, като за Англия. И покажа, тук имам една лоза, която за втора година ражда и не знам, има някакъв проблем. Грозденцата потъмняват и изпадат. Ако някой знае какво е, да каже. Така, няколко мога повече повдигна, още няколко повече повдигнати лехи. Ще ви покажа, в тях има спанак. Имам богданос, имам вечно зелен лук. Една оса обикаля около мене. Така, в тази има спанак. Тези телените мрежи отгоре са, защото тук гълъбите ги унищожават. А ще унищожат всичко, което е зелено. Другата повдигната леха е с... Извинявам се, една оса се завъртяла около мене. Другата повдигната леха е с ягодки. А в тази имам магденос. Имам този вечно зеления лук, който се казва ходещ лук. Египетски ходещ лук. И самардала. Самардалата е обрах и тя вече изчезва през лятото. Ще излезе отново нова година. Това е касис. Имам 3 или 4 храста касис. Имам тук малко езерце. То не се вижда, че е езерце, защото беше много топло и е пресъхнало. В което има жабчета, трябва да го допълня. Има жабчета. Има малки, едни такива. Ние ги наричаме меню, те са като саламандри. Те живеят вътре. Това е моята голяма повдигната леха с ягоди, за да ги опазя от язовците. Защото тук язовците унищожават всичко. Тъкмо да озреят ягодите и язовците идват да ги изяждат. И стъпват. Ето една друга малка повдигната леха, в която преди няколко дни засадих някакво японско зеле. Ако можете да видите. Японско зеле, никога не съм го садила преди това. Дано нещо се получи. За сега върви добре. Това е ревен. Това е ревен. Аз го раздавам. Ядат се с таблата. Ядат се с таблата. Хората правят сладкиши с тях, но на мен не ми хареса. Много е кисело, за да стане ядливо. Или трябва да се смеси с някакво друго сладко, или трябва да се сложи много захар. И аз ги раздавам. Хората тук ги обичат и имат много специфичен вкус. Винаги ще го познаете за какво става въпрос. Но на мен не ми хареса особено. Аз го раздавам както и да е. Тук пред мен е една пропаднала конструкция. Тук има цариградско грозде, което трябва да е покрито с някаква мрежа, иначе птиците го ядат. Тия тръби, върху тях беше опъната мрежата. Те са някакви такива втора употреба, които съм събирала наоколо из градината, тия тръби. И опазиха го. Цариградското грозде отначало е кисело, но когато много добре озреят, са наистина вкусни, сладки грозденца. Ето тук имам артишок. Аз преди имах доста, те измръзнаха тази зима, един остана.
но засадих нови семена и ето той е от новите семена. Не е цъфтял тая година. Имам смрадлика, още е малко дръвче, половин метър. Това е една круша, която засадих пролетта. Не върви много добре, но все още е жива, което е добре. И сега да ви покажа другия ми плод, другата половинка място, което имам. Вижте за какво става въпрос. Така че аз си мисля, че моето място е малко или много е добре в сравнение с другите места. Ето за какво става въпрос. Това е моя съсед. Другия съсед. Просто коприва и буренаци. Значи от цялото място, тия 200 квадратни метра, съседа има ето тия няколко стръка зелен боб и няколко стръка марули и това е. Не знам още как тия хора, как общината ни ги е изгонила, понеже аз веднъж си запуснах мястото малкото. Не беше запуснато, но имаше картофи, които, както знаете, като позасъхнат малко и те между тях израстаха бурени и не изглеждаха особено добре. И ми дадоха предупреждение или да оправя мястото, или да напускам. И аз много бързо се стегнах и бързо го оправих място. Това е втората половинка, която имам от място земя. Ето ги малинките. Много са ми тези малини, много раждат. И между тях расте тая овидната трева, полската поветица, която като порасне много и се овия от тях и ги поваля по земята. Тях птиците също много ги ядат. Ето тук имам смокиня. За първа година имам плодове. Ей, имаме смокинки. Това е салвия, която гледам от семенца. Може да се вземат и резници и да се коренят. Това е голям храст розмарин. Да си призная, това е един храст, който и порасна от растение, което купих от супермаркета. Знаете, в супермаркетите понякога продават подправки в малки саксийки. И това чудо, което е повече от метър високо сега, порасна от този розмарин, който купих от супермаркета. Пред мене още дали. Има много чарт. Ето там има една типи с... трябва да е зелен боб. Още дали. Много дали. Много обичам чарт. Този е един огромен чарт. Аз го ям като спанак. Използвам вместо спанак. Аз одеве ги обрах, но все още има тиквички. Ето това е една такава катеряща се, не съм я дала да се катери, катеряща се тиквичка. Можете да си представите ластуна и е дълъг почти 3 метра. И тръгнала и продължава да върви. Ето от там някъде в средата на лехата. Имам от тези, много ги обичам, декоративните тиквички. Ето вижте ги. Много ги обичам тея. Не да ги ям, да ги гледам. Така. Ето това растение е кел. Засадено от миналата година. Другите или тръгнаха да цъфтят, или изсъхнаха. Това още върви. Оставила съм го. Просто е така за красота. Тук имам зелен боб, който е български. Да си спомня как се казваше. Но от тези българските жълтите дългите шушулки все още не съм откъснала от него. Аз късно го сложих. Но за сега върви добре. Нещо необичайно, което не съм гледала сега, е тромбончиното. Ето тези те стават, може би, около метър дълги. Та е за сега около 30-40 см, но те стават около метър дълги. Имам барака, която беше тук, когато взех мястото. Това е преди 7 години. Тогава малко я постегнахме, но сега вече не е безопасно да се използва. Използваме за склад, защото ако я разклата, тя ще падне. И така, имам оранжерия от 3-4 години. Тая година не я използвах за нищо през лятото. Миналата година беше много горещо. И
Всичко вътре изсъхна, защото трябваше да идва си да се полива всеки ден. Имам джоджен да ви се похваля. Това е български джоджен. Пошторява, сигурно трябва да го изрежа. И той ще изкара пак. Това е джоджен, който аз... има един будил тук. Джоджен от градината на баба ми. Трябва да не го внимавам да не се загуби. Обожавам джоджен. Тук един космос. Аз се опитвах да съдя космос тая година, да сея космос. Почти нищо не стана. Той се е самозасадил и е почти колкото мен е висок. Аз съм 1,68, това е почти колкото мен е високо. Тук имам прас, между който вървят ягоди. Прас и ягоди. Трябва да ги засъдя малките такива нови растения. Трябва да ги пресъда където искам. Ето ги малинките. Малинките са жълти. Малинките са жълти. Таки. Имам и червени. Вкусно. И така. Мисля, че се справям. Има повече полезни растения, отколкото вредни. Хайде да се върнем пак. Да. Това е по мястото на моя съсед. Има 2-3 ябълки. Много обрасни малини. Нищо друго не гледа. Само тия дървета и малините. Има хубава смокиня. Ето е тук в края. И той по цяло лято е някъде в Южна Африка. И е оставил плота на самотек. Тук е от другата страна на моята градина, моя плот. Тук отдясно са едни нови хора, които са за първа година тук. На младо семейство. Справят се добре. Имат хубави растения. Те са сложили от тая черната мембрана. Виждам една бяла пеперуда, тия белокрилките, от които идват не особено приятните гъсеници. Затова ние слагаме тия мрежи. Има много хора, които пръскат химикали против тия неща. Аз не обичам да пръскам химикали, защото ако искам химикали, ще ходя да си ги купя в магазина. Ето тук имам целина. Не знам дали се вижда добре. Виждате сянката ми. Имам целина. Имам грозденце. Чушките и доматите не вървят тая година. Това е дафинов лист. Сега, аз като взех мястото, имаше някакво дръвче, едно такива хиваво паршиво дръвче. Не знаех какво да го правя, просто го оставих един ден. Реших да го пипна. Викаме, това прилича на дафинов лист, бе. И е дафинов лист. Така, имам от... Аз сега казвам, имам. Ето това е многогодишно зеле. Листата му са малко като жилави. Напипане са жилави. Ако се сготви малко по-дълго време, е вкусно, става за ядене. Още смрадлика. Искам да порасне. Не съм я още брала. Искам да порасне, да се установи като хубаво дръвче. Ето на тая арка имам култивирани капини. Те вече преминаха. Но тази е просто дребничка. Те бяха огромни. И сега да ви покажа моята повдигната леха. Тя е с покривало такова. Имам хубав магданоз вътре. И спанак. В момента няма нищо друго. Тук голите охлюви засадих малко от това японското зеле. Голите охлюви са го изяли. Интересно, не са пипнали спанака, но зелето са го изяли. Това е босилек. С тъмни листа, не е като обикновен босилек. И би трябвало да е многогодишен, ако го опазя. Аз си купих една саксийка от едно градинско изложение. И това са резници, които взех от тая саксийка. И да не успея да го запазя.
И така, направихме една обиколка на моята английска градинка, моята градинка в Англия. Ето го съседа там долу, си пълни вода в лейката. И сега сядам да си почина малко на сянка. Благодаря за вниманието. Бай, чао, чао. Довиждане, бай.